От 6 години професионалната гимназия по земеделие Стефан Цанов в Кнежа работи по системата на дуалното обучение. Първата им паралелка била по автомобилна мехатроника. Тези ученици вече са завършили, някои дори са останали в фирмите, в които са се обучавали. В момента има две паралелки с дуално обучение по механизация на селското стопанство. Такова е търсенето на пазара. Общо учениците са 24. Вече трета година обучаваме ученици в дуална форма на обучение по специалност механизация на селското стопанство. Тази година първият випуск от дуалната форма на обучение са в 11 клас и започват своята практика на реални работни места. Те са разпределени в няколко фирми и организации. До 10 клас те провеждат своята практика в училище, а в 11 клас вече на изнесените работни места. Децата се включват с голямо желание и искат да придобият знания и умения в фирмите, в които са разпределени. Учениците се учат да работят с трактори, автомобили и земеделска техника. Получават трета степен на квалификация и свидетелство за управление на земеделски машини. В училището се срещаме с десетокласниците в дуално обучение и техните учители. Много ми харесва да съм в тази паралелка. Научавам се на доста неща. Занимаваме се с земеделски техники, да се ремонтират автомобили. И след време, като ходи се работи в сервиз. Тоест това да учиш и работиш едновременно ти харесва? Да, невероятно така и научаваш за живота много неща, за работата. Харесва и на децата, виждат нови техники, виждат много системи, много машини, виждат просто каква са съвременните технологии, как се развиват. Защото тук при нас, например, ние не можем да отговорим на този бърз развой на събитията, този бърз развой на технологиите и науките. Оказа се, че тук дуалното обучение по механизация на селското стопанство е започнало по желание на местните работодатели. Те сами дошли и казали какви специалисти им трябват. Това са земеделски фирми, които отглеждат големи площи с царевица, слънчоглед, пшеница. Тръгваме именно към една от тези фирми, където по професията в момента се обучават 12 11-класници от гимназията. И най-напред се запознават с производствения процес. От А до Я почват. Значи най-напред се запознават с семената, с машините, след това с обработките и така в процес на времето в всеки един сезон си има своето мероприятие и децата трябва по-малко да направят възприятие на това, което се случва в предприятието. Добра е формата, за да дава и на нас успокоение, че ще дойдат кадри, подготвени, макар и малко подготвени. Мога да се запозная с техниката, която ще работя по-късно и ще ми е по-спокойно за напред. Полезно е. Много по-нови неща се научават и много по-добре се чувстват децата в реалната среда на работа. С директора на гимназията Светлана Калапишева тръгваме към Плевен, където се провежда информационна среща по проект подкрепа на дуалната система на обучение към оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Заместник министърът за професионалното образование Мариета Георгиева и експертите на министерството обясняват на учители, родители и ученици направеното по проекта, отговарят на въпроси, разясняват възникнали казуси. Професионалните гимназии представят дуалното си обучение, а бизнесът говори за постигнатото, но и за проблемите. Основните проблеми са първо, че те са още деца, нали, сблъскваме се с липсата на тези трудови навици първоначално, а иначе от гледна точка на има разни институционални проблеми, които затруднява до известна степен процеса, може би при одобрение на инспекция по труда, нали, защото те са непълнолетни, също така с данъчното облегчение, може би трябва да се помисли в тая посока, от гледна точка на това да се помогне на работодателите. Имаше повече необходимост от информация от всички заинтересовани страни, от институциите, за да може бизнеса да получи съответните разрешения за работа на нашите ученици в 11 и 12 клас, за тези, които са под 18 годишна възраст, така че всичко е координирано и регулирано и добрата координация между институциите е на лице. В Плевен има 20 паралелки с дуално обучение, в които учениците се обучават по 13 професии. Хубавото е, че работодателите продължават да дават заявки за продължаване на това обучение. Фирмите са най-вече от сферата на машиностроенето, общественото хранене, производството на облекло и текстил, селското стопанство.